Здравейте, казвам се Красимира Малинова и съм директор на детска градина Вероника, град Пловдив. Заповядайте да видите прекрасната ни детска градина благодарение на Lightsource и проекта "Обичам моето училище". Lightsource направи чудеса. Детската градина е прекрасна, децата са щастливи и посещават градината с удоволствие. Тапетите са различни във всяка една от занималните и спалните помещения, допринасят много радост и удоволствие за деца и родители. Здравейте, казвам се Атанаска Шабова. Аз съм учител в детска градина Вероника. Тапетите, на които сме свидетели днес, предизвикателство за нас беше да ги направим силно въздействащи върху децата, а на мен като учител това ми помага изключително много в работата, тъй като чрез тях аз успявам да създам за децата една позитивна среда, в която те да играят, да творят. Позитивните думички, които са изписани върху тапетите, имат много силно въздействие върху децата, защото по-големите от тях се опитват да ги четат. Свобода, истина, щастие. Особено много имаше участие на деца, защото те се включиха в засаждането на дървчетата, в грижите за тях. Те се включиха и в засаждането на цветята и в декорирането на саксиите също. Те участваха и в оформянето на цветарниците в детската градина. С много голям ентусиазъм и с много позитивно настроение работихме по този проект, защото виждахме как ден след ден интериора в детската градина се обогатява и днес сме свидетели на финала на нашия отдаден труд, защото във всички помещения и в коридорите, и в физкултурния салон пред нас грейнаха изключително красиви фототапети. Казвам се Фиданка Кацарева и подкрепям проекта "Обичам моето училище". Вдъхновявам се от тези хора, които вдъхновяват и обичат децата и правят всичко възможно екипите на Lightsource Charity и екипите на нашите детски градини и училища в Пловдив, в район Централен, всичко това да се сбъдва. Мечтите наистина се сбъдват, когато всички вярват в тях, обичат децата и искат децата да са щастливи и да живеят в едни прекрасни условия. Обичам моето